Здравейте, твичери! Днес ще ловим пастърви. Надяваме се да ловим гигантски пастърви, затова сме дошли тук. Рибите са между 40-50 см. Надяваме се да хванем и нещо огромно с размерите над 70-80 см, защото някой е трофей на 10 кг. Ако сте нов в канала и не знаете за какво става въпрос за много як риболов, различни видове риба и екстремни преживявания, както и ще ви бъде много забавно тук, така че станете част от семейството на Twitch Fishing и счупете subscribe бутона още сега. А тези от вас, които вече ме познават, ударете по един лайк, пожелайте ни успех и да спукваме рибите. Ай! Удари ли ти, бе? Да, бе. Уха! Да, беше 2 литрово. Верно ли, бе? Да, бе. Хубаво, бе, човек. Имаш ли? А? Имаш ли? Снимам, бе, снимам. Добре. Майко, тая е добра. Мориш, ще ти да взе на кеп. Ма не, аз няма да я държа изобщо да таковам, бе, човек. Не, мори, мори. И за... Знаеш какво? Трябва да посочи парапета по някакво време, за да може да ме подадеш долу скеп. Добре. Охо, хубаво е, хубаво е. Хубаво е, но... Те сядкаш и сядкаш. А, не, не, та е... Не! Ооо! Снима, снима, снима. Брат, тази е... Ле-ле-ле. 70 минимум. Да, бе, 70. 72 до 75. Дръж, дръж. Уууу, тази ще ме бутне от бетона, бе, брат. Не, бе, изобщо няма напълн, бе, тя става мехури, бе, брат. Мурия, мурия. Виж какво страни се прави. Да, бе, хубаво си. Не от най-големите, ама е 70. А тая ред ми гонеше, брат, това беше. Огромна ли? Значи на линията, хора, и това беше лошо. Нищо, е лошо. Тая ред е на линията, е бая голяма, тая ред Цветанов подгони предишния път и за малко да я хване. Какво викаш, 20 санта отгоре на това? Колко залагаш, че е тая? Половин път по-голяма. Аз казвам 55. Аз казвам 70. 75-70. Мислиш ли, бе? То отгоре лъже. Много интересно да видим с какви шарки е. Оп, айде, тръгва, тръгва. Къде трябва да ти я прекарам? Наляво на камъка, ама сега държи толкова можеш по-навътре. Да, бе, аз я държа. Да, не... Значи Цветан знае пътя додолу, след това и аз ще трябва да слезна. Въпросът е да я хванем. Еми това е, няма да я напъвам изобщо. Да не я агресирам. Изобщо няма да я напъвам, хора, за да не стане фал. Държа си я, плува си спокойно, нека си се уморява, защото слизането е брутално, си имаме на 300 метра. Ето я излиз. Пишете долу в коментарите колко сантиметра мислите, че е според вас. Събери в колата въдицата и... Тоест да не идвам с въдица. Колата храстите има една дупка, се слизва и по камъните настрани настрани. Може да видиш от долната страна или от горната, има тръни повече. Добре. Страни се кае, че стигнеш до дървото. Може да измерим да стигнеш. Окей. Това е било, няма бързо. Е, не бе, аз тая риба не е какво да е баба. Голяма е, държиме напрежение. Малко ще отпусна. Тя си се разхожда, сега само трябва да видя откъде се слиза, после да мога слезна и аз. Айде, тръгна. Въпросът е не удари некои подмо. Събра сили нещо. Горе-долу трябва да държа да не скача отгоре, но пък и да не е на самото дъно да се завре някъде между камъните. Ооо, жесток плавник, жесток плавник. Много е хубаво. Сьомга! Сьомга! Оп, пусна балонче още веднъж. Отива, ай, е направо, ох, тръгва да се плаши. Машкар сигурно, машкар, като го видях, това голяма грозна уста, има 100% е някакъв машкарец. О, не, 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 не. Оу. Изплиска легена. Наистина рибата е голяма, хора.
Няма шега, няма, ама и та рибата си е брутал. Дано успеем да я извадим. Терена е много непристъпен, а чувам стъпки, чувам стъпки. Сега ще се пробвам да я прикарам там при него. Идвам! Охо, тука ли си, бе? Виждате колко е високо. Тука е, тука е рибата. Не иска да идва при тебе, да знаеш. Чакай да й отпусна малко аванс, че нещо почва да се нерви. Голяма е, брато. Може би ще спечелиш баса, по-голяма е. С... Да, аз заложих на 55. Ама аз не знам какви са. Хайде. Уху! Идва при тебе. Тубичка е. А? Ти е леко закачена отстрани. Леко ли е? Ми, едната кука е аут, брато. Да, да. Само с едната тройка е. Са... Ама е много голяма, брат. Не, бе, аз изобщо не я напъвам. Даже сега и давам надолу. Не! Не! Давам надолу. Не! Красота, красота! Не, там е! Изтръпна ли? Мисля, че и тя изтръпна като те виде. Ама сега попочинава тегли, брат. Не, бе, ние изобщо не сме изморили, ама. Началото не тръпва. А? Да, бе, аз си я оставих да си ходи, изобщо не съм е морил. Джак, сега тръгва да се бори, бе, брато. Е, не, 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 не. Майко, отида в тревите, брат. А? Нещо, ео, чак сега тръг, леле, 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 брат, това полудя, полудя, тръгна надолу. Не, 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 тръгна надолу изрода. Да я по... Не, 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 ела тука, бе. Дърпа, брат, ама... Не! Цвета тръгна да гази по, по нея. Не, няма бягане. Срещу тебе! Срещу тебе! Ето я пред тебе, бе! Откачи се! А, не, не се откачи, не се откачи. Там е, там е. А? В тревите, в тревите! Между двете треви. Вече не я виждам и не я усещам. В тревата пред тебе. Къде отида, бе? Увъртя, бе, в това. А? Човек, допреди малко все едно нямаше риба на линията и изведнъж полудя. Е, сега излезна. Майко, ама ти до къде нагази във водата, бе? Сутрешна разходка. Къде? Сега излезна баш къде трябва, в дълбокото е. Да, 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 моя грешка. Ма не, бе, защото я гледам, че се дърпа като за 40-50, а тя не беше показала и 10% от възможностите си. А, е жива много. Е жив... Чакам те тук. А? Чакам те тук. Абе, ти ме чакаш, брато, ама... Тя изобщо не се е уморила, бе, човек. Няма, аз не й давам да влиза. Ама ме е страх да я натисна, брато. Тук се е закачила за брато, това. Хубаво ли се е закачила? Ми,
Е, идва към тебе, към тебе! Тупни кепа! Трябваме да не... Готово, към тебе, шица ще я докарам. Трябваме да ви ще оцелее там отново, ще видим. Май се е забила и втората кука, а не. Мисля, че вече май имам някакъв контрол над нея, ама не съм сигурен. Ама право е тук, защото тръгне и ще наказам много и няма. Право е тук, ще докарам. Е, тук ще я вкарам в дървото. Да, защото тук е плитко, там ако не е. Няма, няма, е тук я вкарам. Чакам се тук. Но не тръгва пак на това. Къде си ти, че не те виждам от дървето? Добре, вкарвам я в дървото. Леле, 30 в колоните, обаче много лошо. Няма е много. А, вкарам и влакното в колона, брат. А, готово. Откачи се. Абе, не смея да пипа много шпулата да не скъса, защото ако направи такъв рън, къв направи първия път, брато. Ето я, пред тебе. Колко е големо това животно, бе? 62 или 75. Ау, ху-ху-ху, пак подпали. Е, бас има маси. Даме, пред тебе на 20 метра. Оу, какъв е сьом гуф. Мъжки ли е, бе? Мъжки е, да. Добре, пак ще я вкарам тука в клоните, за да мога ти я дам. Добре, да. Значи, когато ме види, изчезва. Нищо, тя вече почва да се предава. Ма пак тежи на въдицата, бе, брато. А тя е голяма, брат. Еми, аз от тука не мога да я преценя. Тя е 4 кг, бе. 4 кг. Чай, само да не тръкне на ръбчето. А? Е, бати буцата, брато, не мога да я мръдна, бе. Обаче, виж, знаеш какво е станало? Воблера е излезнал от устата при скока и се е забил за тялото, брато. Тоест тя се тогава като... Беше в устата, а сега е отдолу в... Да, беше в устата и е там като е скочи в плиткажа, аз я усетих, че отхлаби. И тя тогава се е забила пак. На косъм сме били да изтървеме. Защото беше встрани от устата, а сега е в това и аз затова сега не мога да я тегла толкова бавно. Още две са след нея. Големи ли? Големи са и двете. Колко големи? Ми големи, колко нея почти. Ето я в тебе, при тебе. Кепва я. Ето, къде да ти я дам? Не, оплаши се, оплаши се. А? Къде са другите? Избягаха. А, не, там са, там са. Пред тебе точно. Солидарни са като басо. Като басове. Ще ти я докарам настрани, максимално близо в колоните. Аде, но най-дългите вадения. Давай, давай, давай! Браво, бе! Ин, ин, ин! Чакай! Ооо, това е по-големо от огостенския мъшкарец. Това е над 75, май. Мислиш ли? Метъра при тебе ли е? Не, не. Кепчосахме хора, остава само да я видим за какво става на въпрос. 21 минути я вадиме тази риба. Поредния one-shot клип. Рибата отблизо, хора, сигурно ще е бая парцал. Чист късмет, че изобщо я извадих. Уха, тука тръните са брутални. Нещо адреналин те е тресал яко. Искам само да я видиш. И да кажеш, има ли най-голямата балканка ми? Това е бати звера, бе, човек. Това е дърт балканец, брат. Първо се е закачил в устата. След това... Той се е изметнал. След това е тук, отдолу в хрилото, обаче не е засегнал. Не беше ударило червеното. Значи той в плиткажа... Бялото и отзад втората кука и тук нямаше вадене, брат. Едва ме извадих. Ама защото в плиткажа, брато, така ми се отхлабим. Да. 71 с човката.
тяга. А, не, ще пробвам сува молка. Сайц. Над 70 см риба, хора. Този път мерена, но този, който бе, този, който хванахме на огоста, беше същите размери горе-долу. Ами да ти кажа, малко по-малък. Между 65-70 и да. Че... Горе-долу е то, не е то по-дълъг. Но и то е по-голяма главата. Да. Е, защото не, он не е стар, он е младок. Но он е охранен много. Но това е невероятна риба. Може би беше по-тежък бръгът, да. Този е дълъг. Той виж го кепа къде, виж го какъв парцала. Абонирайте се и щупете камбанарията, за да не пропуснете нито едно от следващите видеа. Ай!